да почиства стаите на госпожа майката и на госпожиците, нейните дъщери. Момичето спяло на под с най-модерни легла и големи огледала, в които се оглеждали от тавана до петите. Горкото момиче страдало търпеливо и не смело да се оплаче на баща си, за да не му се скара, защото той за всичко слушал жена си. Щом свършило работата си, отивало във ъгъла при огнището и сядало край пепелта. Затова всички го наричали Пепеляшка. По-малката сестра, която не била толкова лоша, колкото по-голямата му казвала Пепеляшка. Но при все, че дрехите на Пепеляшка били вехти, тя била 100 пъти по-хубава от сестрите си, които били облечени великолепно. Веднъж царският син устроил бал, на който поканил всички знатни граждани. Поканил и нашите госпожици, защото и те били знатни. С колко радост и грижа избирали те дрехите и прическите, които да им стоят най-добре. За Пепеляшка това било нова умора, понеже тя трябвало да глади бельото на сестрите си, да колосва яките и маншетите им. Всички вкъщи говорили само за това. Как ще се облекат госпожиците? Аз, казала по-голямата, ще облека роклята си от червено кадифе с английска гарнитура. Аз, по-малката, ще облека обикновен на уа, но в замяна на това ще сложа дрехата си с златните цветя и диаманти на гърлица, които са много хубави. Викали добра коафьорка, която да подреди буклите им в 2 редици и купили бенки от най-добрата майсторка. Повикали и Пепеляшка, за да чуят нейното мнение, защото тя имала добър вкус. Пепеляшка им дала най-добри съвети и дори предложила тя да ги среши. Сестрите на драго сърце приели. Докато ги решила, те й говорили. Пепеляшка, иска ли ти се да отидеш на бала? Госпожици, вие ми се подигравате. Аз за там ли съм? Така си е. Ще има да се смеят хората, като видят, че Пепеляшка е отишла на бал. Друг на Пепеляшкиното място би ги сресал небрежно, но тя била добра и ги сресала чудесно. Цели 2 дни сестрите нищо не яли. Толкова много се радвали, докато ги притягали, за да изглеждат по-тънки в кръста. Скъсили повече от 20 върви, а те все пред огледалото стояли. Най-после щастливия ден дошъл. Сестрите тръгнали, а Пепеляшка останала и дълго гледала след тях. Когато се изгубили от погледа й, тя заплакала. Дошла кръстницата й и като я видяла цялата обляна в сълзи, попитала я защо плаче. Много ми се искаше. Тя плачела тъй силно, че не можела да довърши думите си. Кръстницата, която била вълшебница, й казала: много ти се искаше да отидеш на бала, нали? Да, отговорила Пепеляшка и въздъхнала. Добре, ако бъдеш послушно момиче, аз ще направя така, че и ти да отидеш на бала, казала кръстницата и после я завела в стаята и поръчала. Иди в градината и ми донеси 1 тиква. Пепеляшка веднага отишла и откъснала най-хубавата тиква, която е закарала на бала. Кръстницата издълбала тиквата до кора, докоснала е с пръчицата си и тя се превърнала в прекрасна каляска, цялата позлатена. След това отишла да види капана. В него намерила 6 живи мишки. Казала на Пепеляшка да повдигне полека вратичката му. Когато мишките започнали да изкачат от капана, тя докосвала всяка една с пръчицата си. Мишките веднага се превръщали в хубави коне. Така се образувал прекрасен впряг от 6 сиви коня на едри петна. Докато вълшебницата се чудила от кого да направи кочияш, Пепеляшка й казала: я да видя в другия капан дали няма някой плъх, да от него да направим кочияш. Имаш право, отвърнала кръстницата. Иди да видиш. Пепеляшка и донесла капана. В него имало 3 големи плъха. Вълшебницата избрала плъха с най-дългите мустаци, докоснала го с пръчицата си
и той се превърнал в дебел кочияш, с такива хубави мустаци, каквито никой не бил виждал до тогава. После казала на Пепеляшка: иди в градината, там до лейката ще намериш 6 гущера, донеси ми ги. Щом Пепеляшка донесла гущерите, тя ги превърнала в 6 хубави лакея с дрехи обшити с лъскави галони. Лакеите се качили на коляската и застанали така, като че ли цял живот се там състояли. Тогава вълшебницата казала: и тъй, ето с какво да отидеш на бала. Не си ли доволна? Да, но така ли ще отида с моите грозни дрехи? Кръстницата само я докоснала с пръчиците си и изведнъж дрехите й станали от злато и сребро, целите обшити с скъпоценни камъни. После й дала прекрасни стъклени пантовки. Втори като тях нямало на света. Така пременена, Пепеляшка се качила в коляската. Вълшебницата й поръчала да стои само до полунощ и я предупредила, че ако остане на бала миг по-късно, коляската й ще се превърне в тиква, конете в мишки, лакеите в гущери, а дрехите й ще добият предишния си вид. Пепеляшка обещала, че ще напусне бала преди полунощ и заминала, прехласната от щастие. Царският син, на когото известили, че е пристигнала непозната знатна принцеса, изтичал да я посрещне. Като слизала от коляската, той й подал ръка и я завел в салона, където били гостите. В миг настъпило дълбоко мълчание. Цигулките престанали да свирят и танците спрели. Всички са разърцавали чудната красота на непознатата. Чула се само неясен шепот: ах, колко е красива! Самият цар, въпреки че бил доста стар, непрекъснато е гледал и пошепнал на царицата, че много отдавна не бил виждал толкова хубава и мила девойка. Всички дами внимателно разглеждали прическата и дрехите й, за да си направят още на другия ден подобни, стига само да намерят такива хубави платове и такива изкусни майстори. Царският син я настанил на най-почетното място, после я поканил на танц. Тя танцувала така прелесно, че гостите още повече се възхитили от нея. Поднесли много хубава закуска, от която младия принц не хапнал почти нищо, понеже не можел да откъсне поглед от девойката. Тя отишла да седне през сестрите си. Държала се извънредно любезно и поделила с тях портокалите и лимоните, които принцът й бил дал. Това ги очудило много, тъй като не могли да я познаят. Докато й се възхищавали, Пепеляшка чула часовника да бие 11 часа и 3 четвърти. Веднага направила дълбок поклон на гостите и си отишла бързо. Щом се върнала вкъщи, Пепеляшка намерила кръстницата си. Благодарила й, а после казала, че много й се иска на другия ден да отиде на бала, защото сам царския син я поканил. Докато разказвала на кръстницата си за бала, двете й сестри затропали на вратата. Пепеляшка отишла да им отвори. Колко късно се връщате, им казала тя, като се прозявала, дъркала си очите и се протягала. Човек би рекъл, че току-що се събудила, при все, че откакто се били разделили и презумни им минавало за сън. Ако беше дошла на бала и казала една от сестрите, нямаше да се отекчаваш. Там дойде най-хубавата принцеса на света, една невиждана красавица. Беше много любезна с нас, даде ни портокали и лимони. Пепеляшка се зарадвала от все сърце и ги попитала как се казва принцесата, но те й отговорили, че никой не я познавал, че царският син бил много тъжен че давал всичко на света, за да узнае коя е тя. Пепеляшка се усмихнала и попитала: значи тя беше много хубава? Боже мой, колко сте щастливи, как искам и аз да я видя. Госпожице Жавота, заемете ми вашата всекидневна жълта рокля. Вижте, тъкмото и мислех, отговорила госпожица Жавота, да не съм луда да си дам роклята на такава мръсна пепеляшка като теб. Пепеляшка очаквала този отказ и много се зарадвала, защото какво щяла да прави, ако сестра й се съгласила да даде роклята си. На другия ден двете сестри отишли на бала, а Пепеляшка също, и то още по-нагиздана от първия път. Царският син бил постоянно край нея и непрекъснато й говорил нежни думи. Младата девойка се забавлявала много добре и до толкова забравила поръчката на кръстницата си. Тя мислила, че е още 11 часа, когато чула часовникът да бие полунощ.
Скочила веднага и побягнала първо като сърна. Принцът се спуснал след нея, но не могъл да я настигне. Тя изпуснала едната си стъклена пантовка. Царският син я взел и прибрал грижливо. Пепеляшка преснигнала вкъщи запахтяна, без каляска, без лакей, в грозните си дрехи. От цялото й великолепие останала само една малка пантовка. Когато двете сестри се върнали от бала, Пепеляшка ги попитала дали пак са се забавлявали добре и дали хубавата принцеса е била там. Те й казали, че е била, но щом отдорило 12 часа, избягала толкова бързо, че е изпуснала едната от малките си чудно хубави стъклени пантовки, която царския син прибрал и само нея гледал до края на бала. Сигурно било, че той е много влюбен в красивата девойка, на която принадлежала пантовката. Те казали истината, защото само след няколко дни царския син разпратил глашатаи да разгласят, че ще се ожени за онази девойка, на чието крак стане пантовката. Започнали да мерят пантовката на принцесите, на графините и на всички придворни, но напразно. Занесли я на двете сестри, които направили всичко възможно, за да я обуят, но и те не успели. Пепеляшка, която ги гледала, познала пантовката си и казала с усмивка: "Я да видя, дали няма да ми стане." Сестрите й почнали да се смеят и да се подиграват с нея. Царедворецът, който мерил пантовката, се загледал в Пепеляшка. Харесал я много и казал, че тя има право и че трябва да опита, защото му било заповядано да я мери на всички девойки. Накарал я да седне, като доближил пантовката до малкия й крак. Видял, че тя влиза съвсем свободна и че й става точно като по мярка. Очудването на двете сестри било голямо, но станало още по-голямо, когато Пепеляшка извадила от джоба си втора малка пантовка и я обула. В този миг дошла и кръстницата, докоснала с пръчета си дрехите й и направила още по-разкошни от предишните. Тогава двете й сестри познали в нейно лице хубавата девойка, която видяли на бала, и се хвърлили в краката й да искат прошка за лошите си обноски. Тя ги вдигнала, прегърнала ги и казала, че им прощава от сърце и че ги моли да я обичат винаги. Така нагиздена Пепеляшка била заведена при младия принц, който я харесал още повече и след няколко дена се оженил за нея. Пепеляшка била колкото хубава, толкова и добра. Тя настанила двете си сестри в двореца и още същия ден ги омъжила за двама знатни царедворци.